Честит празник, българи! Това е държавата днес. Аз съм Петя Кузева. На 6 септември отбелязваме съединението на Княжество България и Източна Румелия. То се случва през есента на 1885 година и е координирано от българския централен революционен комитет. На този ден народът отхвърля една несправедливост, наложена от великите сили през юни 1878 година. Берлинският конгрес от 1878 разделя България на Княжество България и Източна Румелия. Останалото под османска власт българско население се стреми към обединение с освободените българи. През 1880 година е създаден българският таен централен революционен комитет, чиято основна задача е да осъществи обединението на княжеството с Източна Румелия. За да се координира работата с местното население, се учредяват и комитетите съединение. През месец февруари 1885 начело на комитета застава Захари Стоянов, който подкрепи идеята съединението да стане под скиптъра на княз Александър I Батенберг. Ролята на българския княз в този момент е решаваща, защото ако той в качеството си на лоялен васал на Османската империя откаже да признае акта на съединението, въпреки силната народна воля, начинанието е било обречено на неуспех. На 6 септември 1885 в Пловдив навлизат отрядите на Чардафон Велики и майор Данил Николаев. Арестуван е областният управител на Източна Румелия Гаврил Кръстевич. Създадено е временно правителство начело с доктор Георги Странски, което обявява присъединяването на Източна Румелия към Княжество България. Два дни по-късно Александър I Батенберг с манифест утвърждава присъединяването на областта и приема да бъде титулуван за напред като княз на Северна и Южна България. Пристига в Пловдив и определя за свой помощник в Южна България доктор Странски. Въпреки съпротивата на някои от големите сили, съединението получава дипломатическо и международно признание. Това става чрез така наречения Тупханенски акт на 24 март 1886 година. Спогодбата е подготвена от българския политик и дипломат Илия Цанов и негов екип. С подписването на договора България и Османската империя постигат споразумение, според което Княжество България и Източна Румелия имат общо правителство, парламент, администрация и армия. Единственото разграничение между двете части на страната, запазено до обявяването на независимостта на България през 1908 година, е това, че българският княз е формално назначаван от султана за генерал-губернатор на Източна Румелия. Денят е обявен за официален празник на страната с решение на Народното събрание от 18 февруари 1998 година. По случай 133-та годишнина от съединението на Източна Румелия с Княжество България, Столична община организира тържествено отбелязване на празника. Събитието се проведе пред мавзолея Костница на княз Александър I Батенберг в столицата. В двора на мавзолея звучаха патриотични песни. В програмата участва Националната гвардейска част, както и вокален ансамбъл България. На тържеството присъстваха народни представители, както и заместник кметът на столицата, доцент Тодор Чобанов. Днес се даде началото най-оптимистичния период в новата българска история. Единодушна е волята на хората от всички краища на българското землище да защитят националната свобода и държавно единство. Така се стигна до забележителният 6 септември 1885 година, когато се осъществи съединението на Княжество България и Източна Румелия. Госпожи и господа, не случайно големият български поет и писател Иван Вазов, който много точно улавя трепетите на своя народ, казва, че съединението е най-лесната революция, защото тя вече е победила в сърцата на хората. Десетки родолюбиви граждани поднесоха цветя в Костницата на Александър I Батенберг. Припомняме, че Батенберг е първият български княз след освобождението на България и последният български монарх, който е участвал пряко във военните действия. Той е участвал в руско-турската освободителна война и е бил в отряда на генерал Гурко. Съединението се случва с неговото изрично настояване, а днес обществото му дава чест. И още за празника в студиото вече е колегата Адриан Асенов, автор на един и два исторически документални филма по телевизия Алфа. Здравей, Адриане! Добър Какво ден. Още честит не празник. Знаем, честит празник, какво ще не знаем за съединението, освен че започва по-рано от предвиденото реално? Ние на днешната дата
честваме реалния акт на съединението, да. Т.е. деня, в който е реално осъществено. Но самите действия по съединението започват още веднага след разпокъсването на България 878 година, като малко известно е, че всъщност първият опит за съединение е още през далечната 1880 година, т.е. две години само след Берлинския договор. Тогава също започва същата дипломатическа подготовка, нали, каквато е и след това. За съжаление обаче и тогава са неуспешни опитите за дипломатическа подготовка. Англия тогава командвана все още от този българомразец Дизрели е твърдо против. Русия, ангажирана с нейните собствени проблеми в Средна Азия, не е готова да се ангажира на Балканите, защото един акт на съединението неминуемо ще започне верижна реакция от страна на Австро-Унгария, на Османската империя. Русия не е готова да се намеси. И въпреки подготовката на българските революционери, 1880 година се преценяват, че не е сега момента. След което другия момент вече настъпва 1885 година. В февруари месец се създава Български тайен централен революционен комитет, който, както виждате по самото име, напълно следва примера на революционните комитети на Левски и на Букурешкия тайен революционен комитет. Така че 885 година започва, като интересно, обърнете внимание, което след малко също ще спрем на тази тема, че първоначалният замисъл на този революционен комитет е освобождението и присъединяването на Македония. Тоест не на Тракия, на Източна Румелия, а на Македония. Това е бил първоначалният замисъл, февруари месец, на този комитет, основан от Захари Стоянов. Но след което, като преценяват реалната ситуация, каква е, реалните възможности, преценяват, че Македония към този момент е недалновидно да се хвърлят усилия там. Въпреки, че там съединистското движение подема сили. И така, стига се до подготовка за въстанието, но по наш стар така български обичай и народопсихология, войводите не издържат до 5-ти, до 6-ти, или то е всъщност било предвидено до 15-ти да бъде извършен акта на съединението. Обаче лудите глави в Средногорието не издържат. В Панагюрище се дигат на 2 септември. Четвърти революционен окръг, да, точно така. Дигат се няколко дена, всъщност е предвидено на 15, те се дигат на 2. Значи няма кой да ги убеди и да е способен да ги убеди да изчакат. Дигат се, почват вълнения. В първи момент за кратко са арестувани подбудителите поради страх на местната администрация, че разрастващия се проблем, тя само не може да се справи външен проблем, като стане. Ако стане, понеже не е било предвидено толкова рано. Обаче под натиска на тълпата излизат около 3000 човека по улицата на Панагюрище и водачите на бунта са освободени, след което това прераства в близките райони и се вижда, че тогава наближава вече самия, просто наближава, няма как да се чака до 15-ти, и вече щастливия момент е, решаващ момент е, когато Данаил Николаев на 6 септември подема, т.е. той е командир на сборния лагер на милицията на Източна Румелия и, както каза той сам в спомените във филма, който ще се видим след малко, това именно обстоятелство обозначава датата 6 септември. Случайността, т.е. не случайност, но регламентът, че той тогава е бил на ротационен принцип командир на ученията, които се извършват от източно-румелийската милиция. И тук вече... Трябва ли да се тълкува, че Турция не се намесва именно от страха от съединистското движение в Македония? Ами да, това е един много така любопитен момент, който много малко се коментира, нали, от целия патос, който се вижда днес в медиите, за което аз се радвам. Днес наблюдавам всичките медии. Но се пропуска този съществен факт. Не намесата на Турция. Много малко, почти не се коментира защо всъщност Турция не се намесва. Тя не се намесва основно от две причини. Първата е вътрешна причина на Османската империя, именно свързана с Македония, и втората е външната причина. Вътрешната причина е именно набралите процеси на съединистските настроения и организации в Македония. Знаете, тогава
Македония, Одринско са били също в рамките на Османската империя. Имало е създадени комитети там, имало го и тези настроения и при една евентуална искра, която Турция би дала с въоръжена намеса в източна Румелия, можело е да стане повсеместен бунт, с който Турция нямало как да се справи, понеже е била, не е била способна да разгърне такава армия и да се пребори на дипломатическия фронт с незнайната все още крайна реакция на Русия и на Великите сили. Така че поради страх от бунт в източна, т.е. извинявайте, в Македония, Турция, която между другото тогава претърпява и вътрешни нейни проблеми, се ограничава до дипломатически действия, само единствено само. И тук вече отиваме до втория момент, защото Турция не се намесва. Той е в външнополитически план. Русия изиграва една много интересна игра, която от днешен поглед много така русофили и русофобия тълкуват в зависимост от разбиранията си спрямо Русия днес и ги проектират в миналото. Обаче събитията тогава са се случили такива, каквито са били в тогавашния контекст на събитията. Първоначално руският цар Александър III, понеже това съединение не е координирано с него, в смисъл не е одобрено от него, той тогава също като 1880 година каза да, съединението добре, това е перспективата, това е, нали, което трябва да се случи, но не сега. Ние имаме прекалено много проблеми в... То не е прекалено много, но руската политика в момента е ангажирана с Средна Азия. Не може да се намеси активно на Балканите, а както знаете, Балканите са верижно се развиват събитията винаги. Един напада друг прави трето, четвърто и тогава Русия не може да реагира. И в... обаче няма как този подем да бъде спрян и да отлагна за неограничено време. Тогава все още нека напомним, че тези революционни комитети са създадени от поборници, от предосвобожденски поборници, хора, които са съдействали на Левски, хора, които са участвали в Априлското въстание. Знаете, точно там се развива и действията на Съединенията. И няма как да бъде спрян този устрем. И в този ред на мисли, обаче в мислики от своя гледна точка, Александър III смята, че българският княз, изобщо България, е под някакво западно влияние и затова се обявява против Съединението, като първоначална реакция. След което обаче под донесенията на нейните кореспонденти и нейните аташета, които има в България, тя има и консули в Пловдив, установява всъщност, че нещата не стоят така. Че всъщност зад това движение не стои нито Англия, нито която и да е западна държава. Самия полковник Чичагов, който отначало се обявява против Съединението. Той е военен аташе в Пловдив. След което се обявява твърдо за Съединението, когато вече Русия разбира, че всъщност това е български самостоен акт. И самия военен аташе Чичагов тогава, въпреки че първоначално е бил против, след това в руското консулство се телеграфира, Даниил Николаев телеграфира за обявяването на Съединението до Александър Батенберг. Така че виждаме как реакцията на Русия се променя, виждайки, че нещата са в България, самостоятелно е взела това решение. Това е реакцията на Русия. Останалите международни реакции веднага след Съединението? Естествено, Великобритания подкрепя Съединението, защото си мисли, че така ще измести Русия от сърцата на хората. Прави го този акт, който може би да изглежда странен, но тогава, имайте предвид, тогава на власт е партията на Гладстон, който е един така силно обичащ България човек. Англия подкрепя Съединението. Другите велики сили, всеки си играе със собствените си интереси. Обаче, интересното е, че след което, вместо да получим някаква подкрепа от братските християнски държави, получаваме една агресия от Сърбия. В същото време получаваме едни териториални претенции за Южна Добруджа от Румъния. И Румъния се почва да се подготвя за анексиране на Южна Добруджа. И тогава, нека да обърна внимание на нашите зрители, които така често споменават, да, ама тя Русия била против Съединението, тя Русия изтеглила офицерите си. Тогава всъщност съдбата на България е решена от Русия. По съвсем друг начин обаче. Когато румънците претендират и обявяват претенциите си към Южна Добруджа, т.е. заявяват, че ще се намесят
и ще окупират Южна Добруджа, с други думи казано, особено след началото на Сръбско-българската война, което би довело до катастрофа за България, ако Сърбия и Румъния нападнат едновременно. Тогава руската армия се струпва на тогавашната, тогава няма Украина и такива разни държави, тогава руската армия се струпва на руско-румънската граница. Румънският министър-председател казва, нали, няма да отказваме се от всички претенции. Така че Русия и в това отношение спасява съединението. След което сръбско-българската война се развива с едни темпове, които никой не е очаквал. Българската войска, очаквайки нападение от Турция на турската граница, тя се придвижва за 3 дена до сръбската граница, което е неминуем, което са такива походи и извършва само Наполеон на времето. Това е било неочаквано за всички велики сили, които са предвещавали погром. След това неочаквано за всички, но не и за българите, Сърбия е разгромена. И българската армия продължава своя поход вече в територията на Стара Сърбия. И с което искам да завърша, на 12 ноември, всички велики сили, подчертавам всички велики сили, тогавашния Европейски съюз, всички велики, изпращат нота до българския цар Александър Батенберг, която настояват войната да приключи, военните действия да приключат по-точно и настъплението на българите да спрат. Но в тази нота нищо не се говори за признаване на съединението. Тоест, те настояват просто Александър Батенберг да свие малко перките и да спре. 2 дена никакъв отговор от българска страна. В тези 2 дена българската армия продължава настъплението си. На третия ден, т.е. вече 14-ти, на 14-ти се получава отговор от българска страна, в която княз Александър Батенберг категорично отказва да спре настъплението, категорично отказва всякакъв мир, докато великите сили не признаят съединението. Обръща внимание, тук става въпрос за, че България не само не се съобразява с великите сили, това оказвам за пример за днешните политици, а тя с пушка на ръце устоява интересите си. И то срещу великите сили. Всички велики сили. Може би това е извода, който трябва да си направим. Че когато искаме, можем. Адриан Асенов, за борбата и за устояването на българския национален суверенитет на първо място и сега, през 2018 година, на Българското народно събрание продължава да пише «Съединението прави силата». Нека да сме съединени, обединени и да устояваме българския национален интерес. Сега към Ямбол, където пък с тържествен ритуал по издигане на националния флаг и благодарствен молебен започна на 6 септември. 133-та годишнина от Съединението на Княжество България с Източна Румелия беше отбелязано тържествено на централния площад в града. През сградата на община Ямбол се построиха представителни части от военните подразделения в Ямболския гарнизон. Сред гостите на честването бяха народни представители, общински съветници, представители на местната власт и държавните институции. Днес отбелязваме една от най-значимите дати в родната история – денят на съединението на Княжество България с Източна Румелия. Без съмнение, 6 септември 1885 година е една от най-бележитите дати в новата българска история. Едно от най-достойните събития в развитието на младата тогава българска държава. Това е един от малкото моменти, когато българинът е дръзнал да се опълчи срещу статуквото, наложено от несправедливия Берлински договор, категорично да отхвърли чуждия диктат, външните внушения и да поеме сам в собствените си ръце съдбата на Отечеството. Деня на съединението почетоха много граждани и гости на Ямбол, както и представители на политически партии и на дружество Традиция. След освобождението на България, това е едно от най-големите събития, свързано с самостоятелните усилия на българите да се обединят и да имаме една държава, която връща България в пределите на европейското и европейските ценности. Много важен празник за нас. Влязваме 133 години в Съединението на България с Княжество Румелия. Като българи трябва да уважаваме и почитаме всеки един празник, който е за нас. И се надявам добрата и човечността да остане в наши сърца. Честването на празника продължи и с шествие по улиците на града. We'll be right back.
Венци и цветя бяха поднесени пред паметника на загиналите за националното ни освобождение. Областният управител на Софийска област Илян Тодоров получи покана от Ерве Жамар, губернатор на провинция Лиеж, да посети белгийската провинция, за да се обсъдят възможностите за сътрудничество между двата региона. Поканата до Тодоров е изпратена чрез посолството на Република България в Кралство Белгия. В писмото си до областния управител Жамар пише, че ще се радва да го приеме в двореца на провинция Лиеж. Губернаторът на Лиеж заявява готовност да свърже Тодоров с бюрото за външни отношения на провинция Лиеж, както и с други икономически субекти и представители на академичната общност. От 5 до 12 септември в София е световният шампион по тайквондо Чихат Кутулуджа. Кутулуджа е титуловано име в тайквондо средите в световен мащаб, както и треньор на много световни шампиони. Той пристигнал в страната ни, за да поеме подготовката на националния отбор и разширения състав, заедно с селекционера на българския тим Теодор Георгиев. Това се случва 10 дни преди старта на Балканското първенство, което ще се проведе в Букурещ, Румъния, и 2 седмици преди старта на третите серии на най-престижните турнири Гран-при. Тази година успехите на българското олимпийско тайквондо и усиленият труд на състезателите за първи път класираха общо 3 състезатели на Гран-при, където участие взимат 32-мата най-добри тайквондисти на планетата. Това са медалистът от световното първенство през 2017 година Владимир Далаклиев, двукратният европейски шампион Калоян Бинев и младата надежда с многобройни победи от международни състезания и G-турнири Митко Джорджев. Джихад Кутулуджа избра България поради големия потенциал и възможности на бойното поле, което родното тайквондо показа през последните 2 години. Българското олимпийско тайквондо бе единственият боен олимпийски спорт с медал от световно първенство при мъжете в олимпийските категории за миналата година. Така тайквондо стана един от двата най-успешни спорта в страната ни през 2017 след художествената гимнастика. През 2018 тайквондо не само затвърди, но и удвои успехите си и само за половин година спечели на България рекордният брой от 43 медала от европейски световни първенства и 496 от международни първенства. Днес православните християни почитат паметта на свети мъченик Евдоксий. Той бил военачалник при царуването на Диоклетиан, живеел като ревностен християнин. Избухнало жестоко гонение срещу вярващите. За да запазят живота си, много християни напуснали жилищата си и се отдалечили в пустинни места. Там намерили убежище. В пустинно място свети Евдоксий намерил убежище с жена си Василиса и децата си. Отряд войници бил изпратен да го търси. Войниците дошли на онова място. Срещнали го, но не го познали. Запитали го дали знае къде се крие военачалникът Евдоксий. Той ги приел в новото си жилище с топло внимание. Нагостил ги, дал им възможност да си починат. Накрая им открил, че той е именно търсеният военачалник Евдоксий. След като успокоил семейството си и го получил как да живее, Евдоксий заминал с войниците за главния град на оная област. Управителят го повикал на разпит. Предложил му да се откаже от вярата си, за да запази живота и военното си звание. Поискал от него незабавно да принесе жертва на идолите. Евдоксий решително отказал. Смело изповядал вярата си в Господ Исус Христос. Управителят заповядал да бъде взето оръжието му и да бъдат снети от него знаковете на военното звание. Този фанатизиран езичник изтръпнал от ужас, като видял как много от присъстващите на разпита войници се разоръжили, хвърлили от себе си знаковете на военното звание и едногласно изповядали, че са също християни. Изповедниците се оказали толкова много, повече от 1000 души, че било решено да бъдат наказани само най-главните между тях, военачалниците. Скоро Евдоксий бил изправен отново на съд, след като наново твърдо заявил, че никой не ще го отклони от Христа, Спасителя, той бил подложен на люти изтезания и накрая осъден на смърт. По-късно в Цариград бил построен храм на името на свети мъченик Евдоксий. Това беше най-важното до момента. Останете с АФ и за още новини. Честит празник, българи! Хубава вечер!